няма проблеми. Да не падне батегата обаче. Ще падне по някакъв. Не са заредени. Те по-добри са. А? По-добри са. Де я знам. Тя ми служи някакви. Нямаше нито нито захар, нито мед, нищо. Зотко, видя ли как стана? Късно се усети. Как имаш ли осада? Не, да. Той не беше чух толкова. Ще посетиш нещо, че как ти казва играчи. И ако завали много силно, трябва да прибирам и камерата. Това са наставленията на Никита. По някое време батерията ще падне, той каза. Колкото снимава толкова, тя ще се запази. Като такова, аз ще изключа камерата, ще му я занеса с статива. Ще ти дам телефона ми да снимаш, ако искаш. Да, така ще стане. Ще ти дам телефона ми да снимаш. И какво сега стоим? А? Викам, трябва да стоим. Ще стоим. Браво! Браво, Филипе! Е, бати го. А? Много по-студено е. Студено е много. Ти, като да спъним чадъра и кофето, знаеш кое? Я го държа ей така, брат. Ей така, чакай. Не ти пожелавам да снимаш тази камера, да те вали. Ей така трябва да стоиш. Ей така, ей така ти е. И да паде, даже още по-отпред. Ей така и да седиш отстрани, брат. И сената ръка, си само ти. Сената, да. Измръзат ти двете. Кофтито и че... Не, чадъра е така се дига, брат. Добре, да си ти подзвър. Нямаше са. Няма те, пихам, не можах да видя кой. А? Не можах да видя кой. Той е никакъв. Да те сминува. Той ще истина. Той истина вече. Аз ще смина. Браво бе, Филипе! Удар, Велко!
На помпи да да това. Два момчета! Да, и без това на теб ти сипа по-малко. Един човек сипа много малко. Да. Когато се обмориш, казвай да се обмори. Браво е, Филипе! Мех си пете, мехов че. Ти от ли си на удари?
или шапката? Студено ли ти е? На краката само. О, на мен не би. На краката баш не ми е, на мен само на децето. Бай, давай. Тя ще взема някакви дъкавици, ама. Браво, екана. Моля, там беше сигурност. Това май малко. А? Шулата го в мене. Следно на цяло. Моля ви гоня. С кой яке бе? Пъти ке. Цена.
надявам се пълна гъчка. Един 20. Да не падна вътре. Не. Тя според мен ще държи. 10 минути няма. Сега ще по-бързо да атакуваме втората топка след. Yeah.
Че добре стана, да. Имаски гуми за тук, за дуските? Да. И на другата ли сега? И на другата. Това е много гадно. Thank you.
искаш да смея. Не, то става 5 минути. Sada. Kva sada? Kva sada? Majmo šimalka. A? Majmo šimalka. Kako?